В третия ден на седмицата на морето сте добре дошли във Военноморския музей. Поздравявам всички вояци, живеещи край морето, обичащи морето, с тази малко позабравена традиция да отделяме една седмица от август, в която по различни начини, с различни форми да се обърнем дали с възхищение, дали с респект или просто с любов към морето и хората, които работят за него или които служат там. С нас днес е кмета на община Шабла, професор Донка Бърдарова и един добър представителен екип на община Шабла. Те са нашите организатори в днешната изложба. С нас е заместник командира на Военноморските сили, комодор Димитър Ангелов. Добре дошли. Началникът на морска администрация, капитан Валентин Енчев. С нас са приятели, колеги. Много се радвам, че и неколцина от авторите на платната, които днес виждаме, също успяха да дойдат. Най-напред ще дам думата на професор Бърдарова, като съдомакин и до известна степен виновник за